И здравейте, хора! Така, нямаше за известно време. Така. Това беше защото бях на почивка. Като цяло не знам колко много това лято ще мога да съм активен, колкото мога, обещавам, че ще съм. И така, ще ви направя един много лесен туториал как да си направите лего рак. Да започвам. Така. Първо аз започна да правя, чакай така да се оставя нещата ми камерата. Първо аз започнах да правя щипките. Затова и тук ще почна първо с щипките. Нека ги разглобя. Така, взимате видели се, едно е такова блокче. Слагате такова. Слагате едно ето такова. Взимате такова. Слагате... не съм го бъркал. Или пък не съм го бъркал. Слагате го ето така. Слагате ето това, ето по този начин е тази част. Първо тази част май няма оригинална такава. Взех от фалшиво лего, затова ако се чудите, взимате ето такава част. Слагате ето това в него и ще получите ей това. Така. После взимате ето тези двете такива части. Чакай. Така. Едната я слагаш така, взимаш още, имаш и такава. Слагаш я върху нея, да стане ето така. Слагаш това отгоре и съединяваш всичко. Правиш го това два пъти и са ти готови щипките. Следва значи не мога да го отворя. Трябва ти ето такива две части. Такова. Ей такава една. И ето така. Взимаш едната част ето по този начин. Слагаш едното от единия край, другото от другия край, средата ето това. После взимаш това, слагаш го долу и ти е готово. Правиш го сега това също два пъти. После аз се направих главата, затова сега ще ви покажа как се прави главата. Чакайте малко. Така. Ще прави по много лесен начин. Ще направя първо окото. Взимате ето такава част. Ето такава. Това го слагаш тук, да стане ето така. Слагате му ето това. И го слагаш. Така. Правиш още едно за другото око. Отдолу слагаш две ей такива. Взимаш 3 на 2 ето такава. Слагаш ето това отгоре. Ще става това. Това, което си го направил, вече го взимаш и го слагаш така. И как да направиш 6... Чакайте колко са? 1, 2, 3, 4, 5... Да, 6 съм. 6-те... как да го кажа, крака. Те са много лесни. Трябва ти две части. 3. Взимаш едно ето такова и едно ето такова. Слагаш ги едно в друго. След това взимаш ето такова. И го съединяваш. Това са ти основни части. Като имаш две ето такива, още 5 ето такива, взимаш ето това. Това отгоре и ги слагаш по какъвто си начин ти искаш, да ти харесва. Аз го украсих отгоре с някакви камъни и други такива неща. Това е пожелание. Слагаш ето отдолу, може да видите, слагаш ето такива. Аз тук това съм го закрепил. Едното с черно, другото с синьо. И така.
После слагаш главата ето така, да изглежда хубаво. Пак казвам, може да си промените дизайна. И това е нашия легорак, гигантски легорак. Говоря, човек. Какво ме кара YouTube да правя? Така, пак да ви кажа, аз бях малко на почивка, затова не бях чак толкова активен и да си поправя малко рак, че го щупих. По-скоро докато го разгледах, да ви покажа как се прави, го щупих. И да, това е хора, бях на почивка, сега съм се върнал, като лятото ще съм много ангажиран, затова не дейте да ми пишете хейтове, коментари и други такива неща, моля влезнете ми в положението. Няма да съм чак толкова активен, но това беше от мен. Аз бях Калян, а вие бяхте моите зрители. Хайде, чао!